Беше малко преди 2 през нощта. Прибрах се у дома с такси, след като цяла нощ бях на купон за нова година. Не мисля, че бях напълно неадекватен, но определено бях повече от леко пиян. Главата ми болеше ужасно. Когато слязох от колата, бавно се запътих към входната врата и доста време се мъчих с ключовете, преди най-накрая да успея да вляза. Хвърлих всичко на пода, изпих едно хапче и се хвърлих на дивана. Бях изтощен и капнал, но не можех да заспя заради главоболието, така че просто лежах с затворени очи известно време. Честно казано, нямам идея колко време е минало. Изведнъж звънецът на вратата извъня. Домързя ме да стана, така че го игнорирах, но извъня няколко пъти, но не станах да отворя, нито дори да погледна кой е. В този момент изобщо не ми пукаше. Просто исках да лежа и да се опитам да заспя без никой да ми досажда. Разбира се, фактът, че беше посред нощ и някой звъня на вратата ми настойчиво, трябваше да ме притесни. Но както казах, бях пиян и не ми пукаше. Който и да беше, спря да звъни и не след дълго успях да заспя на дивана. Не мога да преценя колко време съм спал, но когато се събудих, бях много замаян и се чувствах отпаднал, а главата все още ме болеше. Цялата къща беше тъмна. Станах и се запътих към кухнята, за да си налея чаша вода, когато забелязах слаба светлина върху стената в коридора. Дори в това състояние ми беше ясно какво е. Светлината идваше от входната врата, която беше леко отворена, а лунната светлина осветяваше вътре. Наистина ли бях толкова пиян, че не съм затворил вратата? Невъзможно. Преди да успея дори да стигна до коридора и да погледна към вратата, чух стъпки горе на втория етаж. Замръзнах. После бързо се върнах към дивана и се скрих зад него. Чух 2 чифта стъпки точно над мен. Чудех се дали да избягам, но докато се чудех, се случи най-лошото. Стъпките започнаха да слизат по стъпалата. Настъпи кратка пауза, след което чух как входната врата се затваря и светлината изчезна. Добре, да започваме, каза мъж. В този момент изтрезнях и осъзнах, че вероятно са влезли в къщата минути преди да се събудя и са обиколили къщата, за да видят дали има някой. Явно не са ме видели и са сметнали, че мястото е празно. Мъжете се движиха в стаята от другата страна на къщата и започнаха да си говорят. Не казаха нищо особено, просто си говореха общи приказки за живота. Но точно това беше най-странното. Говореха си напълно спокойно, сякаш не бяха в чужд дом. Чувах как ровят и претързват всяка стая. После стъпките се насочиха към хола. Диванът беше разположен въгъла, така че бях частично покрит, но диванът беше нисък. Ако някой се беше приближил, щеше да ме види. Слушах как минават, местят неща, отварят чекмеджета и кутии. Единият мъж започна да се приближава към дивана. Надявах се да спре или да промени посоката си, но той продължи да се приближава, докато не видях главата му да се показва над мен. Гледаше надолу към възглавницата. Явно не ме беше забелязал в тъмното и след това се премести към следващата стая. Стоях неподвижен зад дивана близо 30 минути, слушайки ги как ровят из цялата къща. И след около половин час най-накрая се тръгнаха. Веднага след като излязоха, грабнах телефона си и се скрих отново зад дивана, докато звънях на полицията. Ситуацията беше точно такава. Мъжете влезли с цел обир и взели някакви неща от дома ми. И когато съм се прибрал пиян, съм забрал да заключа входната врата. Един съсед каза, че е видял 2 мъже да наблюдават къщата ми през последната седмица. Вероятно са разбрали, че живея сам и винаги паркирам на алеята. Така че когато отидох на парти с колата, а после се прибрах с такси, вероятно са си помислили, че ме няма. Но така и не ги намериха. Нямаше как, не знаех как изглеждат, нито нищо. За щастие, единственото им намерение е било да ме оберат и нищо повече. Но ако ме бяха намерили, кой знае какво можеше да се случи. Живея в къща заедно с по-голямата ми сестра. Ние сме на квартира тук и си поделяме разходите. Тази история се случи миналия октомври, когато времето тъкмо започваше да захладнява. Сестра ми имаше планове да се срещне с приятели във Флорида, така че нямаше да има почти цяла седмица. Тя ме покани да отида с нея, но не можех да си взема почивка от работа за такъв период. Така че тя замина в понеделник сутринта, а аз тогава не бях на работа. Почистих къщата и се наслаждавах на малко време сама. Същия ден, около 2 след обед, някой почука на вратата.
Помислих си, че може да е пратка, която сестра ми е поръчала или нещо от сорта, затова отворих вратата. А там беше по-възрастен мъж, може би на около 40 години. Не държеше никаква пратка или нещо такова, просто стоеше там. Здравейте, с какво мога да ви помогна? Попитах аз. Мъжът ме гледаше право в очите за прекалено дълго време преди да отговори. Просто исках да видя кой живее тук. Извинявайте, не исках да ви притеснявам. Усмихна се, кимна и си тръгна. Стори ми се странно и не бях сигурна какво точно има предвид. Помислих си, че може би живее около нас и е любопитен. Затворих вратата и продължих деня си. Доколкото знам, нищо друго не се случи през остатъка от вечерта. На следващия ден бях на работа, така че станах рано и отидох в офиса. Прибрах се около 6 часа. И само половин час по-късно, докато приготвях вечеря, отново чух почукване на вратата. Този път погледнах през шпионката преди да отворя. Беше същият мъж от вчера. Лесно го разпознах, защото беше със същите дрехи. Отворих, но бях доста по-предпазлива този път. Открехнах вратата съвсем леко. Всичко наред ли е? Попитах аз. Той се усмихна и каза: разбира се. Но го каза така, сякаш бях глупава, че въобще попитах. После каза, че просто е искал да провери как съм. Но начинът, по който го каза, беше много странен. Сякаш очакваше нещо. А вие съсед ли сте? Не познавам много хора от тук, казах аз, като предположих, че може би е от онези възрастни и любопитни съседи. Във всеки случай е странно да проверява как съм, но поне щеше да има някакво обяснение. Не за жалост, просто се разхождам, отвърна той. В този момент наистина започна да ме плаши. Казах, че съм добре и затворих вратата. Изчаках го да слезе от верандата, после се върнах да готвя. Същата вечер писах на сестра дали някога го е виждала, но тя каза, че не е. Бях параноична през цялата вечер. Чувствах се в безопасност вътре. Всички врати бяха заключени. Но поради някаква причина усещах, че някой ме следи и ме наблюдава. Всякакви въпроси ме измъчваха, но най-вече какво изобщо би могъл да иска този непознат мъж. Нищо друго не се случи през тази вечер, както и на следващия ден. Не почука повече и се надявах, че това е краят. Денят след това не бях на работа и беше последният ден, в който сестра ми отсъстваше. Прекарах почти цялото време вкъщи, четейки и гледайки видеа в YouTube. От време на време надничах през прозорците, просто със всеки случай, но не виждах нищо и никого. Около 8 вечерта, докато гледах телевизия, чух нещо по външната стена на къщата. Звучеше като клон, който драска по стената. Скочих и отворих шторите. Видях как храстът под прозореца се клати. След това чух слаби стъпки, които се отдалечаваха. Но в тъмнината не можех да видя нищо друго. Но вътрешно усещах, че е същият мъж. Но колко време е стоял там? Седял е в храстите и ме е гледал през прозореца ли? Бях напълно паникьосана и объркана и не знаех какво да правя. Затова се обадих на сестра ми. За щастие тя вдигна. Опитах се да й обясня какво се случва, но говорех толкова бързо, че се съмнявам да ме е разбрала. И точно по средата на разговора отново чух почукване на вратата. Не отворих, но мъжът започна да вика и да чука по-силно. Помоли ме да го пусна вътре и се опита да ме подмами, като каза, че е ранен. После започна да се измисля оправдание защо е пред дома ми и да се извинява. Продължи да блъска по вратата. Беше ужасяващо и обезпокоително колко отчаяно искаше да влезе. Явно нещо не беше наред с него. Сестра ми каза веднага да се обадя на полицията. Затворих и телефона и направих точно това. Мъжът остана пред вратата сигурно още 5 минути, опитвайки се да ме убеди да го пусна. Блъскаше и накрая почна и да ме псува. Но накрая се отказа и си тръгна. Полицията дойде, но не го намериха. Може би по някакъв начин е разбрал, че съм сама вкъщи. Всъщност съм убедена, че е знаел, защото иначе е прекалено голямо съвпадение. Каквато и да е истината, от тогава не съм го виждала. Надявам се, че няма и да го видя. Това е краят на днешното